Рекорда ми на моя телефон е 1300 и нещо. Не ви лъжа. Добре, това беше зле. Но поне взех стотинки. Тоя балон мен много ме дразни. Само ме разсейва. Не знам за вас. Ако имате тази игра. Не е по-добре от предния път. Това кое е реклама направо. Какво? Нещо просто е станало. Мога ли да върча всъщност? Мога! Айде, взехме един нов трик. Уи! Почти умрях. По-зле от всеки път. Не! Защо? Да, давай. Абонирайте се за канал за още такива видеа, между другото. Да напредне малко с абонатите. Защо само реклами има? Извинете, ма трябва да ударете и по един лайк на това видео. За да не ме виждате да умирам всеки път. Ще се опитам да умирам по-рядко. Въртене, моля. Да, ма по-късно. Понеже искам да остана с малко стъчинки. Yes! Взех го този балон. Не знам защо става така. Не. Реклами пак. Айде, много свърши рекламата. Но поне вече може да върчим и да ни останат стотинки. Айде, какво ще се падне? Айде, още един трик. Bad landing, още не. Само свършват рекламите много бързо. Защо нищо не ми дава?
Него чуем туру-туру и умрях. Пред като говоря, умрям. Нещо падна. Не, yes. Умрях. На ръката му боли от тези копчета, които натискам. Не, да, точно. Мисля, че ми дава и повече двойна точка и като си бия рекорда. Няма да си пред. Буквално всеки в нашия апартамент буска връчите. Не! Реко! Много бързо. Тъпчко му. Колко точки? 50. Аз съм на 47. След малко ще въртим. И умрях. Точно. Една повече стотинка ме трябваше. Това беше една от бавните игри. Това беше чулен. Това беше гочно. Страх ме. Да. Yes! Да. Тъпо, само реклами. Добре, сега ще въртим. Да, някой тръгна да се падне. Да, о, той е почти. Никога не се пада. На моя телефон даже го отключих предната седмица. Аз съм я играл на моя телефон към 2 години. Ми дава много точки. Така че често го използвам на моя телефон. Така като съм го имал. Да, само реклами има. Тъпчко. Буквално паднах по лице.
Падал съм на лице и съм оцелявал. Това не беше първият трик. Не, това беше. Абе, поне не даде стотинки. No ways to die. Буквално нямам нищо друго, освен този играч и тези скокове. Даже и лезето на мен. Така, всички реклами са дразнещи, но бързо свършват. Така че... Да ми случим между другото. Правил съм 3,5 салта, на 4 не съм. Освен ако това не ми помага. Типа реклама, кой... Следващата реклама ще ви оставя да видите колко дразнещо е. Докато гледаш видео или докато играеш игра, не, умрах. Буквално нищо не мога да направя. You can now start the next training. Ти можеш сега да почнеш следващото трениране. Всичко е скъпо. Оп! Игаче рекорда. Почти си бих на моя телефон рекорда. Сега вижте колко е дразнеща. Само някакви това онова, аз трябва да натискам тъпия хикс. Congrats! Само да ви кажа, на 7 години са. Майко, ето пичко.
Ей, умря. Следващото май е на 56 чудо. Ай, 75. Близо сме. Тъпо. Само тези реклами. Вече удрям на пауза. И отгоре на нас само тупкат. Не знам, що ударих на пауза, като рекламата продължаваше 2 секунди. Умрях. Добре, това е веднъж. Не може ли да ми го остави поне? Аз ако бях скочил на толкова високо, майко, колко салта ще да направя, сигурно към сирам. Аз мога да направя едно, защото скачам на ниско, аз много на високо не мога да скачам на високо. А без това знам, че на следващия ден ще ме боли следен. Като правих рекорда ми, даже не обърнах внимание на колко ми е. И си викам, сега ще умра и ще ми е малък рекорда. И да. Странно. Това беше за днеска, приятели. Ако ви е харесало видеото, ударете по един лайк на видеото. Ако сте нови, абонирайте се. Безплатно и винаги може отново да се иска. Откажете, се абонирайте. Чао, приятели, и до нови срещи.